Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти, че и то след обед ни събра на молитва пред теб, молим ти за твоята благодат, за хваление, за молитва, за говорене, за слушане. Господи, ние те молим и за всички ние, които няма да могат да дойдат на това събрание, които са по болничните легла, които са по домовете. Молим те за сиромаси, които гладуват, за такива, които не могат да си платят. Господи, нощувките и мръзнат. Молим те, Господи, да си смилиш над ония, които не те познават. Да ги привличаш към себе си, особено нашите родини, приятели, дори и неприятели, за да те познаят и да намерят спасение на душите си. За да ги благословиш, да бъдат добре на тая земя, да им бъде добре и да наследат вечния живот. Помогни ни да опазиме вярата си до край. Господи, ти ни предупреждаваш чрез словото си и ние те молим, Духе Святи, за твоето директно ръководство, за прякото ти ръководство чрез Божието Слово. Молим те за ония, които са измъчвани от нечисти и болестни духове. Развържи ги, Господи, и пусни ги на свобода, защото ако ти освободиш някого, той е наистина свободен. Амин. Молим те, благослови това наше събрание и действа и със силата си, Духе Святи, ти си животворящ дух. Ти си наречен и утешителят, който има нужда от утешение, утешавай, който има нужда от изцеление, изцелявай, който има нужда от спасение, спасявай, Господи. Благослови нашето събрание и с нас остани поклонна името ти, Свята Троице. Амин. Така, може да седнете и да предложите песен. Аз ще пея за Исуса.
115. Той 15. От как съм бил спасен? Всички я Thank you.
бъдеме негови всички. Продължаваме. Тилиане, седни некъде, свали си шапката и седни. Ако имаш нещо, да немаш нещо, ти болен. Ако искаш, ела тук напред, а топло. Продължаваме със следващата църква в Мала Азия. Трета глава. От Откровението на Свети Йоан. И на ангела на Сардийската църква напиши, тъй казва оня, който има седемте духове Божи и седемте звезди. Знае твоите дела, носиш име, че си жив, па си мъртъв. Буден бъди, укрепявай останалото, което е на умиране, защото не намерих делата ти съвършени пред моя Бог. Помни проче, как си приел и чул. И пази и се покай. Ако и не бъдеш буден, ще дойда върху тебе като крадец и няма да узнаеш в кой час ще дойда върху тебе. Но в сърди имаш някои души, които не са осквернили дрехите си, те ще ходят с мене в бели дрехи, понеже са достойни. Който побеждава, той ще се облече в бели дрехи и няма да залича името му от книгата на живота. Аз ще изповядам името му пред моя отец и пред неговите ангели. Който има уши, нека чуе, що Духът говори на църквите. Амин. Продължаваме. Това е четвъртата църква, до която Господ говори. Имало е седем църкви в Мала Азия. Те са били с различен характер, но всички са били господни църкви, както има 107 църкви в София. И Господ има послание за всяка една, включително и за нас. И ние се учим от тия църкви да не повтаряме грешките им, а да бъдем верни на Господ Исус Христос, за да получим обещанията. На всяка църква има обещания, както и на Сърди. Сърди е бил голям град в западна азиатска част на днешна Турция. Дори бил столица по едно време на едно царство. Той бил на високо на билото на планина, но въпреки това е бил покоряван няколко пъти и разрушаван. И въпреки това е бил богат град. И църквата също е забогатяла и е носила име, че е много жива, но в действителност е била мъртва. И много църкви, които са богати, в действителност са мъртви. Има такава история, която е записана, някакъв епископ или митрополит е отишъл при папата и му казал: «Ваше святейшество, сега църквата е богата. А не както едно време апостолите Петър и Йоан да нямат ни злато, ни сребро». Но папата отговорил: «Вярно е, само че сега, ако ние тебе кажем на един парализиран стани и ходи, той няма да стане». Това е разлика. И винаги в църквата се намирали хора, които са се старали църквата да забогатее много, да стане просперираща християнка, такава църква. И пастирите да бъдат милионери и проспериращи християни. Старали са се, само че Господ, ето вижда, казва, че на такива църкви
делата им не ги намира съвършени. Защото за да богатеят, те трябва да правят някакви компромиси, някакви далавери. Не ги намира съвършени. От една страна ние говорим, че трябва да оставим и да престанем да се занимаваме с мъртви дела, а само да вярваме. Проповядваме, че спасението не може да се получи чрез дела. Това е истина. А се получава само чрез вяра. Обаче тук Господ укорява тая църква, че не намери делата й съвършени. И когато ние казваме, че делата не има значение, тук се оказва, че има. Оказва се, че делата имат значение. Какви са делата, дали са съвършени или са несъвършени. В тия двете църкви и в трите църкви ги укоряваше за това, че допускат николаитите с техното разлагащо учение и с тази Изабела, която е символ, разбира се, на някаква пророчица, фалшива, която мами и лъжат людите. Тук продължава да укорява Сърди, че техните дела са несъвършени и ги предупреждава, покай се, защото ще дойда в час, в когото не ме очакваш и ще вдигна светилника от теб, както и се е случило. Всички седем църкви, Мала Азия, Господ е вдигнал светилника, са били разрушени и сега има само спомен за тях и Мала Азия, къде са се намирали. Вчера ми се обади една сестра и ми се оплака, че е отишла при нея някаква свята пастирка, която е казала, че не бива тя да почита света Богородица. Защото тая пастирка била като света Богородица. И тя се притеснява, вика, притесних се, въпреки че това тя е и казала, че пише в Библията, в Йоанна, 12 глава, 26 стих пише, Исус говори на юдеите и казва, който ми служи, отец ми ще го почете. Кой е служил повече на Исус от майка му? Има ли друга некоя жена особено, да е служила повече на Исус от майка му, която го е носила 9 месеца в утробата, родила го е, къпала го е, грижа, обличала го е. Има ли некоя да е служила повече? Но, нема нищо ново под слънцето. Така казва Еклисиаст. През миналия век в България е имало един лъжеучител, който е заявил, че при него има няколко богородици на една, които са се преродили. И една дузина Еви. Еви, които са били преродени от Ева. Има ли 12 апостоли, като на всички ги е нарекал с апостолите, върховните апостоли, с изключение на един, на Юда Искариотски. Него го е пратил да се преражда или в някой мултимилиардер, или някой олигарх в Америка или в Русия. Там го е пратил. Не го иска в неговите 12 апостоли. Така и днес има такива учители, учителки и трябва да внимавате, защото ето откъде идват тия неща. От желанието да угодиме на света, да приличаме на света. И църквата в Сърди, понеже града е бил столица и тя е имала самочувствие на това царство, тогавашно, нали, че е нещо повече от другите.
И ние, които сме в нашата столица, да не си въобразяваме, че сме нещо повече от ние, които са в някое село, там в Родопите или на друго место. И да си въобразяваме, че много знаем и сме нещо повече, ако делата ни не са такива, каквито Господ иска да бъдат. Какви трябва да бъдат делата на християните? Да говорят истината, да обичат правдата, да се стремат към чистота и святост. Към чистота и святост. Такива са делата. Какво друго трябва да правят? Да отидат и да разнасят благовестието, да не се срамуват от името на Исус. Да не се отричат от името на Исус. Защото който се отрече, и той ще се отрече от името му, чухме тук, и няма да го изповяда пред Отца и пред неговите ангели. А който побеждава, той ще се облече в бели дрехи и няма да бъде изпъден вън. Но той, който е с бели дрехи, Исус ще изповяда името му на Отец и на неговите ангели и ще каже, ето той, човек го пазете, защото той слушаше и изпълняваше моето слово. Кои са тие, които нямат добрите дела и не слушат Божието Слово? Това са ония хора, които може да бъдат християни, християнки, пастири, учители, богослови, които слушат или проповядват Божието Слово, но не го изпълняват. Не го изпълняват. Това са хората, които строят къщите си на пясък. И като дойдат изпитанията, ние се молим и тук се молим, Господи, моля ти се, опази ни от всичко това, което има да дойде върху Вселената. Защото ще дойде, няма да се размине. То ще дойде. Но ние трябва да знаем, че се дойде внезапно като крадец, както казва той, и трябва да сме верни и готови винаги будни. Винаги, не само вчера или онзи ден, всеки ден трябва да бъдем будни, защото може да дойде като крадец. Брат Георги ми изпратил една информация, която е такава. Това са снимки на нещо, което е станало в Чернобил и може да го потърсите и да видите какво се е случило няколко дни преди катастрофата в Чернобил. Няколко дни преди катастрофата в Чернобил е имало сатанински парад. На този сатанински парад е присъствал председателя на Академиите на науките на Съветския съюз, товариш Алексеев, заместник председателя на Академията на науките на Съветския съюз, директора на Чернобилската АЕЦ и главния инженер. Това са само няколко дни преди катастрофата. В Чернобил се провежда сатанински парад. И на този сатанински парад носят един грамаден плакат с огромни букви. Чорт с нами! Брат Христо ще ви го преведе. Дявол е с нас. Показват го на телевизия. Разбира се, че е с тях. И какво става? И други лозунги. И играят направени като дяволи, черни трика, с бели опашки, с рога. И се гаврат и се подиграват
И след няколко дни, бум, резултата е на лице. Затова не участвайте в подобни паради, защото Бог поругаем не бива. Бог поругаем, още се крият резултатите от Чернобил. Никой не казва колко са загинали, колко. Само знаем, че се молиме тук за десетина жени, които имат проблеми с щитовидната жлеза и една от причините е радиацията. Слънце се разгражда за 66 години. От 86-та направете сметка до кога трябва да се разгражда, до 2046-та. Защо ви казвам този пример? Защото не си играйте с огъня. Бягайте от тия лъже пророци, лъже учители, които се промъкват от църквите, които искат да карат това учение. Кой е този дух, който учи хората да не почитат никаква светия, никаква светиня и да се превъзнасят над всякакъв Бог. Пише го в 11 глава на Даниил. Кой е той? Духът на Антихриста, който се промъква в църквите. Да не се почита никаква светиня, никакъв Бог. А кого да почитаме? Тех. Ето ги тия пастирки, които казват, че са като Света Богородица. Те са равни на Света Богородица и тя е една от тех. И когато дойде Антихриста като личност, и той ще каже, няма да го почитате Исус Христос. Защо да не го почитам? Защото аз съм Христос. Това ще говори Антихриста, той е Христос. И тия се предтечи на Антихриста. Да не почитаме майката на Исус, да не почитаме мъченици, пророци, апостоли, загинали пророци, да не ги почитаме, да не ги уважаваме. А Господ Исус Христос казва, който ми служи, Отец ми ще го почете. Отец ми ще го почете. Как ще го почете? Не знам. Но ще го почете. Това е истина. Нема да му се поклони, но ще каже, заповядай. Заповядай. Както на мене ми каза. Отец ми каза. Понеже си приел приятелството на моя единроден и възлюблен син, който е твоя Господ и Спасител, обикнах те и ще ти помагам. За това, защото си го приел. Ама ако си го отвърлил, ще те приеме ли? Ако си походил Исус, ще те приеме ли? Какво казва Исус? Ето тук ги предупреждава. Който ходи с бели дрехи, ще изповяда ви. Но който се отрече от мене, и аз ще се отрече от него и няма да изповядам името му пред Отца и неговите ангели. Който се засрами от мене, и аз ще се засрами от него и няма да го изповядам пред Отца и неговите ангели. Нека помним това, брати и сестри, защото ще дойде в живота ни такъв момент. Ще ни поканат на гости, на банкет, на някакво празненство. И там разговора ще се върти около политиката, около тоя герой, оня герой, той артист, оня артист. И накрая Бог ще допусне разговора да започне за Бог и Спасителен. Тогава е нашето време. И ние трябва да се обадим.
не да се засрамим, не да се оплашим, а чисто и просто да кажем, аз съм християнин. Аз съм християнка. Само толкова. Другите почват да се смеят, да ни се подиграват. И това нещо ще има. Нищо. Претърпи, не бой се и ще видиш после как в твоя живот нещата ще се променят. Извинявайте. Стана много топло и почнаха да ми стъкнат устата. След малко ще свърши да стъпва като на устата. Ако обаче имало такива моменти, когато сме си срамували да изповядаме името на Исус, или сме си страхували да изповядаме името на Исус, нека за това да се покаяме и да кажем Господи, помилвай. Защото това може да е една от причините, Господ да мълчи и да не отговаря на молитвите. А ние да сме забравили, че сме си засрамили. И занапред да се покаяме и да следваме ония души в сърди, които ходят с бели дрехи. Сега, в библейския речник са написали една глупост, че в сърди имало текстилна промишленост и там шиели бели дрехи. Вие така ли го разбирате? Не. Абе, пет професори са писали тоя библейски речник. Понеже имало бели дрехи и затова в сърди имало бели дрехи. И до там ли сте докарали ме, господа професори? Исус ще им даде белата дреха. Не кмета на сърди. А Исус ще им даде белата дреха, която е символ на чистота и освобождаване и очистване от греховете чрез Христовата кръв. Това е белата дреха. Прочетете, вижте в библейски речник. Отвори го червя и каме сега, как да ви вярвам, господа професори, като пише тук глупо. Имало текстилна промишленост и там се продавали бели дрехи. Но тия бели дрехи, дай Боже, когато дойде този час и застане пред Бога да не са ни оплескани дрехите, но и тук искам да ви кажа, че тия бели дрехи ни ги дава Господ, когато се покаяме, когато се новородиме, когато бъдем кръстени със Святия Дух. Господ ни облича в тия бели дрехи. След време тия бели дрехи ги цапаме. И какво трябва да направим? И трябва пак да отидем и да се молим и да ги изпереме. Къде? С сапуни? Не. Само с кръвта на Исус. Само с кръвта на Исус се перат белите дрехи. Обаче вие знаете, че от много честото пране дрехите се захабяват. Така ли? Колко и добри такива препарати да има, дрехите се захабяват. Пак са изпрани, но няма да бъдат както когато са нови. Нови. Майката на Теодора и на Павел, когато почина, видях облечена в брилянтно бяла дреха. Но тя беше един много кротък човек. Не съм я чул да повиши тон, да се препира, че тя знае, че тя разбира, че е много умна или нещо друго. Мълчи, трае си, усмихва се и се моли. Усмихва се и се моли, за разлика от децата и Павел и Теодора, и двамата много знаят. И са закъсали, ние трябва да се молим за тях, защото майка им скърби, като ги гледа сега на земята,
Си се закъсали. Единия на една страна, другия на друга страна. Дойде дома, донеси ми книгата и Изцеление чрез вяра в Бога и я надраскал цялата. Ама я надраскал всички страници. Не е съгласен с това и с това и с много работи не е съгласен човек. Ама като не си съгласен, и да и да драскаш ме павка. Едей. И виждате ме какво държа. Да се молим и за него, да се молим и за Теодора. Друг човек, за който знам, че ходи с бели дрехи и е преминал, е това е брат Георги Тодоров от пастира на Велико Търновската църква. Чух, че облечен бели дрехи, а ангелите са го посрещнали с арфи в небето. Сестра Костадинка проповядваше в Методистската църква, водеше женското събрание и нея я сънувах, че отлетя в небето с бели дрехи, но, казвам истината, с една лепенка на устата. Защо? Защото Господ е забранил жена да получава в църква. А там аз съм ходил, брат Златан ходеше, Митко Тодоров, нали, тя проповядва, ние сме 5-6 пастири, седим и там, тя проповядва. Нали? Обаче отиде в небето с бели дрехи. Защо? Защо е пазила душата си чиста? Е, за този укор Господ вярвам, че ще й прости. Не отиде в ада, но отлетя в небето. Дай Боже и ние да опазим дрехите си чисти и бели. Имайте предвид, че човеците не могат да ви цапат дрехите. По никакъв начин. Нали, не знам дали моята дреха е такава, която бех повярвал, но когато повярвах, когато бех кръстен със Святия Дух и Бог започна директно да ме ръководи и го чувствах, все едно ме държи така за десната ми ръка и ме води, тогава сънувах един сън, че двама ангели върват с един от ляво, един от дясно, и минавам през тълпи народ и народа фърля кал върху мен. Взима чепи кал и фърлят върху мен. Помня, че ризата ми беше бяла, панталона ми беше син. Калта падаше върху дрехите ми и пламваше, изгаряше и дрехата ми ставаше по-бяла. Тогава някакъв мъж се затича по мен и се изхрачи върху гърба ми. И аз се опитах, не можех да видя какво става на гърба ми, но се опитах да се обърна и един ангел ми каже: не се разправи с тех, върви с нас. Могат ли хората да те оплюят? Нема да стане. Могат ли да ти направят дрехата мръсна? Не могат. Не могат. Ето Исус казва, некои души има, на които ще дам бела дреха. Е, на тия души от сърди другите, можеха ли да ги оплюват? Не могат. Защото Господ е дал тая дреха. Господ е дал. И как ще можем да бъдем като тия души от сърди, като вършим дела съвършенни, каквито Исус иска от нас. Такива дела. Такива дела да вършим, за да може да не се срамува Той от нас в съдния ден. Дела какви? Дела на правда. Дела на истина. Дела на любов, в които няма лъжа, няма неправда, няма измама, няма хитрост, но са дела на любовта. И я знаем, че една песен ни учи да бъдем съчувствителни сърца и помагателни ръце.
един към друг. Един към друг. И ако сме такива, делата ни ще бъдат съвършени. Защото само любовта към ближния може да направи нашите дела съвършени. А ако мислим само за себе си, че сме много духовни, че само ние тук на Бул и на Ливада сме най-правоверните, явно това е фарисейски квас, който ни е заквасен и трябва да се очистиме от него. Защото ония, които ходят горделиви, надменни, ако и да препоръчат себе си, че са равни на света Богородица и че са като нея, или като Исус Христос, горките не знаят колко са си цапали дрехите. Горките не знаят колко са нацапали дрехите. Към кого ще погледне Господ? Към Той, който се бие в гърдите. Аз съм апостол, аз съм пастир, аз съм владика, аз съм някакъв си. Към Него ли? Какво казва 50-ти псалом? Они, който е със смирено и сърце и съкрушен дух. На него Господ ще помогне. Ще погледне. Но искам да ви кажа, че той е дух, горделив, който не зачита никаква светиня и никакъв Бог. Той се старае да влезне в пастири, в пастирки, които да станат свещеннички, да станат митрополитки, а може би да станат и папи и патриархи. Към това се стремат. Към това се стремат, миличките. Господ да им е на помощ. А ние нека се смиряваме и нямаме нужда. Обаждат ми се по телефона. Пастир Велев, не съм пастир. Ама пастир Велев, абе не съм бе, казах ти, аз съм Петър Велев, но не съм пастир. А кой е пастир? Исус. Исус! Рубен Николов в Държавна сигурност ми казва, от утре твоя пастир се казва Павел Иванов. Викам, няма да стане. Защо? Еми, защото не го приемам за пастир. А на тебе кой ти е пастир? Моя пастир е Исус Христос. И смисъла и съдържанието на моя живот е вярата ми в моя пастир Исус Христос. Той се изсмя. Ха-ха-ха-ха! Викам, няма какво да се смееш, това е истина. Това е истината. Смисъла и съдържанието на моя живот е да вярвам на моя пастир Господ Исус Христос. Защо? Защото казва, не се наричите учители. Един е вашия учител, Исус. Не се наричите наставници. Ето, пастирите са наставници. Защото един е вашия наставник. Не се наричите отци. Нека ми чуят братята и сестрите от православната църква. Отец. Един си сър и там, че не го наричам отец. Защо? Защото един е вашия небесен отец. Един е вашия небесен отец. Верно, има на едно место, апостол Павел пише, и да имате много наставници, имате само един отец, и аз ви родих, и като казва, че той фактически е техния отец, или техния баща, че ги е родил в тие изпитания и чрез благовестието ви родих. Но има, залитат някои брати и сестри, казват, брат Петър, кой е твоя отец? Викам, Бог. Ма не. Кой е твоя духовен отец? Бог.
Абе, не ми човек, ти чрез кого повярва? Чрез Бог. И как чрез Бог? Чрез Святия Дух, който е Бог. Ама кой ти благовества? О, много съм и благовества. Не един и двама. Не един и не двама. Съм и благовества. И аз бех упорит и не исках да повярвам. Един, втори, трети, четвърти и трябваше да виждам чудеса да стават около мене и накрая се предал. Но най-големото благовестие беше от един монах от Брачанския манастир. Току-що бех завършил техникума и още съвсем необучен ме пратиха бригадир на една бригада от 60 души в Бели извор да довършваме циментовия завод. Осна се слух там, че парите са ги изяли и сега нашите пращат да довършваме и няма да има скоро ни плата. Това че беше лъжа. Плащаха се нормално. Бригадирите се пръснаха и ни останахме 7 души. Май, послушник. Един ден моите колеги, без аз да знам, отиват в манастира, напили се, потрошили керамидите и стъклата там на църквата, без аз да знам. Идват вечерта пияни, имаха такъв обичай, беше студено през март месец. Ние всички отиваме на работа с бутуши и едни други си сипаха вода в бутушите и сутрита това се обува, бушите е мокри. Едни други се карат, че си изтрепат. И то беше, са отишли в събота. Нали, в неделя вече почиваме и те викат, бригадире, майсторе, абе, ходих вечера един манастир и калугера ни покани, вика, на печено агне. Днеска е неделя, вика, елате момчета, утре има пука в манастира печено агне. Я викам, ще отидаме, щом човека ни е поканил, на печено агне отиваме. Но аз не знам какво са правили. Отиваме ние там в манастира, имаше църква, той ни покани вътре в църквата, отвори Библията, чете ни и наистина имаше печено агне. Агнето беше опечено с макарони. Никой няма да забравя това агне. С макарони. Служи го на трапезата, наредихме се ни около трапезата, служи и Библията на масата. И моите колеги гледат там към църквата, свиват уши, свиват се. А той се усмихне и вика, това ли ми тормози там? А там имаше един куп от потрошени керамиди и стъкла, натрупани до църква. Вижте какво, момчета. Аз съм лош човек. Аз съм човек и съм зъл и лош. Обаче аз ви прощавам. И да знаете, че и Бог ще ви прости. И те. Ама, извинявай, ама ние бехме пияни. Ама ние това, ама ние това. И какво разбирам аз? Че те вечерта са потрошили там стъклата и червините, а той човек ни е поканил на печено агне. Същите тия хулигани. И от тогава минават години и срещна некои София от тия същи колеги и той веднага ме пита. Абе, помниш ли ония калугер, вика в манастира? Абе, къв беше тоя човек? Абе, да му потрошим керамидите и стъклата и той на другия ден ни покани, вика на печено агне. Ама къв беше бе? Ами християнин. Християнин. Разбрахте ли ми какво ви говоря? На този калугер, на този християнин, на този монах, делото съвършено ли беше? Съвършено.
И то се запечати в главата ми. Запечати се на тия наши колеги. Запечати се това дело. Съвършено. И никакъв укор да каже, хулигани, какво правите? Какво направите? Никакъв укор. Дали аз съм го описал този случай в пътя към Исуса, по-късно научих от някои православни свещеници от Бърчански окръг, че са го преследвали на 9 септември и са искали да го убият точно на 9, защото не е тайна, че в България са избити около 200 свещеници. 200! По най-жесток, по най-жесток начин. И ако можете, може да си купите книгите на монахиня, как се казваш? Валентина. Валентина от манастира в Калофер. Тя описва всички тия по един и друг начин. Така и дядо Козма го преследвали и търсили да го убият и той избегал по планината и по гората. Но в това време минавали руските танкове там през планината некъде и той ги поздравил. Един танк спрял, той му заговорил на руски и офицера казал: «Руснак ли си?» «Да». «Откъде си?» «От Сибир». «От коя губерния?» «От теди коя си?» «От кое село?» «От това село». И офицера казал: «Абе човек, аз съм от същото село». «Аз съм от същото село. Имаш ли проблеми?» «Имам. Гонат ме комунистите от Враца да ме трепат ви. Качвай се в танка, обратно за Враца. Танка застава срещу там прозорците на МВР и скочат милиционерите. Излиза офицера им казва: „Виждате ли този човек? Ние заминаваме за Берлин. Все някой от нас ще се върне обратно. Ако падне косъм от главата му и вие сте виновни, считайте се за мъртви.“ Е, не е казал чао, ама казал до свидания. И дело Козма, милицията го пази. Защо? Защото Бог виде, че делата му са съвършени и заповяда на ангелите да кажат на тия войници, на този офицер, да го намерят, да го върнат и да го защитат. Вие може би си мислите, че това е случайно. Не е случайно. Аз съм свидетел на такива случаи и аз съм ви ги казвал. Отивам в копия, която беше земетресение. На този адрес всичко се е изрушило. Болдозите ни изровили, нема го. Христо Власев, как ще го намеря? Отивам към гарата и си викам, как да го намеря този човек? Тръгвам по моста на Вардара и отсреща на тротоара гледам един човек се свива така и се смее. Христо. Христо! Кой ми го прати насреща? Бог. Един ден вървя из улицата на София и сестра Кина от Герман попитала сестра Варя: „Абе, търсиме го това Петър Велев, къде да го намериме? Къде може да го намерим? Къде ходи в неделя?“ И тя е казала: „Его е насреща, Петър Велев идва срещу теб.“ „Ама верно е, ми ето го идва.“ И викаме проблема. „Братовчетката на мъжа ми умира, моля ти се, отидеме в Герман да се помолим.“ Същата нощ аз съм
иди в Герман, помажи една болна от рак, за да я изцеля. Отидах, помазах я и тя оздравя. 5 години беше здрава. Но лекарите решиха да сменят диагноза, защото се разчул. Даже в държавна сигурност. Извикаха ме там, кой ти дава право да я лекуваш? Ти не си доктор, даже и да си завършил медицина, ако не си назначен от Министерството на здравеопазването, нямаш право да я лекуваш. Обаче Бог като каже нещо, Той поема защитата ти, запомнете го това. Не се страхувайте от никой. Ще те пратам в затвора. Член 324. Нямаш право да лекуваш болни. Не съм излекувал болен от хрема. Кой ги лекува? Бог. Няма Бог. Има. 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 Бог ги лекува. И други случаи имам. Бехме в Израел, в Яфо. Брат Христо и сестра Райна, брат Петко, цял ден обикарат и търсят някакъв адрес. Цял ден. И не можаха да бъдат. В град Яфо, ако отидете, ще чувате по улиците българска реч и руска реч. Български еврей и руски еврей е пълно в Яфо. Аз вземах писмото и не питам хората по тротоарите, а видях две жени в една градинка, там в тревата си говорят двете и до тях едно куче. Отивам при тях и ги питам. Случайно да говорите български, те казват да, говорим български. А случайно да знаете къде се намира улица Фикус, о да, знаем. Кой номер търсите? 19. А кой човек търсите? Антония Михелин. Аз съм Антония Михелин. Чувате ли? Пред Бога ви говоря. Градината. Вие цял ден търсиха Фикус. А тая улица Фикус била такава от тук улица и от тук улица. Малка уличка е такава улица Фикус. Затова не е случайно това, което е станало и с този монах Козма и съм сигурен, че той ходи в небето с бели дрехи. Ходи в небето с бели дрехи. Ама, вие ще кажете, евангелист, ама той е бил монах, той е бил православен. Православен, кривославен, това е положение. Защо? Защото делата му са съвършенни. Съвършенни, такива дела иска Господ от нас. Некато правим нещо да мрънкаме и да пъшкаме, че го правим, защото тогава няма да имаме награда. Няма да ги ме награда. А ако го правим от сърце, с радост, тогава ще имаме награда. Тогава. Ако има нещо да кажете по въпроса, казвайте, питайте, но помнете, запомнете това. Антихрист няма да почете никаква светиня, никакъв Бог няма да почете. Той ще застане в Божия храм и ще се прави на Бог. На Бог. Освен това, за него е писано, че няма да има желание за жени. Досещате ли се какъв може да бъде? Да. Гей. Може да бъде гей, антихриста. Няма да има желание за жени. И какво става сега? Ние чуваме по Европа. Дания, Англия, по интернет ще видите.
В една църква е имало 100 души членове и предлагат за пастири. Един пастир, семейен мъж на една жена и друг, който е гей. И църквата гласува 60 души за, 40 против за този гей. И той сега е пастир в тая църква. Ето го духа на Антихриста се е качил на амвона. И този дух на Антихриста се качва по амвоните и чрез жените, пастирите. Същия дух. Същия дух. Колко и да ме мразат, колко и да ме плюват, няма да ме оплюват, защото ангела ми показва. Не бой се, върви напред да пълят кал, колко искат върху тебе, калта изгаря. Калта изгаря. Това няма да стане. Но ние трябва да говорим истината и то народ да го предупреждаваме и да не участваме в никакви такива гнусоти. Паради. Паради сатанински и не знам още какви. Повтарам на тия, които не беха чули. Няколко дни преди катастрофата в Чернобил, в Чернобил е имало сатанински парад. Сатанински парад. Може да го намерите в интернет, като потърсите, как се казваше, международно е обединение, благословение Отца. Или благословение от Отец на руски език. Потърсете го и вижте филма какво правят там сатанистите. И няколко дни след този апарат, бум, резултата е на лице. Сега някои може да помислят, че тие, които са организирали сатанинския апарат, може да са и взривили атомната централа и да са едни и същи. Не знам. Може да е така, може и да не. Но едно знам, че Бог поругаем не бива. Сега слушах, оня ден, Титаник не бил се ударил точно така под такъв пъгъл с там, нали, какво беше там. А се запалило не машино, това е котелното отделение. И какво като се запали котелното? Нема ли в океана вода, за да изгасат пожар? Нема ли вода в океана? И те нямат помпи. В кораба нема помпи, нема вода. Само и само да се отвърли това, че, нали, знаете, написано е било на Титаник. И Господ не може да ме потопи. И го потопи. И тия в Чернобил са кракали, чорт с нами, дявол е с нас, не ни интересува. Бум! Ето, щом дявол е с вас. И пазете се от изопачаването на писанията, от модерни учители, от такива, които проповядват просперитет, защото най-проспериращият апостол се нарича Юда Искариот. Това е истина. Това е най-проспериращият. Взема 30 сребърника, с които да си купи една нива. И погина. Братя и сестри, моля ви да се помолиме на Господ за Николай, тук е Николай, той се насилва да не пуши и не пуши, но когато ги гледа колегите му, че пушат и на него му се пуши. Пуши, не пуши, Николай трябва да пърне цигарите и ще види, че ще се оправят нещата.
Братя и сестри, да се помолиме Бог да ме освободи от дух на страх. Благодаря ви, сестра Мария. Добре, сестра Мария, не се притеснава от този дух. Но се огледай, да нема нещо окултно, що оттам идва страха, или да не ти гонила някакъв дух на смърт от някого. Да се помолиме за Славчо, сиромах и самотен човек с тромпли на белия дроб. Да бъдат лекарите ми милосърдни към него и Бог да прости греховете му и да изцели напълно този човек. Амин! Да се помолим за Красимира да спре да пие напълно и да пуши и да се обърне цялото си сърце към Бога. Амин! Моля да се помолиме Бог Отец да бъде съработници, съработници в помощ, да даде съработници в помощ на брат Петър Велев за Божието дело. Амин! Дай Боже! Моля те Боже, привлечи сина ми ангел от църквата Божия. Моля те, срещни го с вярващи хора. Доведи го до спасително покаяние, за да те следва сестра Русица. Брати и сестри, казахме сестра Русица и онката в съд квартира. Ако е възможно, некъде по-ефтина квартирка за двете. Обадете се, ако научите, ако чуете такова нещо. Сега, ако има някой, който иска да прослави Бога, ще се е случило с него нещо. Благодаря на Бога, че ми показва стари забравени грехове. Преди около 51 година бях ученик, завършваш ученик в техникума, където някъде беше, подвигатели и оттам ми даваха шофьорски книжки професионални. И това го знаех от военното окръжие и направо нас не взимаха готови шофьори в казармата. Обаче взимаме книжки и направо не качат на големи камиони. Имаше опасност от катастрофи. И затова не знам кой ме посъветва. Некой ме посъветва, иди сега, като вземеш книжката, веднага също между лятото и есента, като взимаха войниците, има един пирог, фани се некъде на работа в некои от дабовете. И аз не взех книжка, ми я дадох. И отидох в Дабкон 4, много добре го помна, и ни дадоха там да караме една ГАЗ-51. И по-младите не знаят, ама те са товарни коли. И карах аз, като заек, като казвам, и караха така най-недоходоносните курсове, обаче от време на време ме пускаха на... Имаше така наречени доходоносни курсове, по поддръжката на пътищата и улиците на София. Фащат един технически ръководител, който оправя паветата, тротуарите и ти каза, кари от тук, песък, там, плоските. Обаче то тръгне спри и нека си не върви курсовете и те беха свикнали да ни напишат, пиши сега колко искаш курсове и те подписват. И аз направих този грях и така месец нещо мина на трупък, бензина тогава, ако даваха с едни бонове, брат. Картончета. Бонове се казва. И аз натрупах такива картончета, изчурих какво ги правя и вкарах и баща ми Бог да го прости в грях. Вика, дай ще ги дадем на един шофьор, той па ще вземе нафта да не даде да се отоплява зимата с нафта. Е, такива работи. Комбинации, сиромаси и хора, грехове потънали. Той шофьор взе тия работи, нищо не дали, както и да е. Мисълта ми е, че аз този грях съм го вършил. Това си е кражба. Още в началото съм свикнал да крада от държавата. Господа ми го прости и му благодаря, че ми припомня такива грехове, за да се чистиме. Благодаря на Бога. Моите проблеми Господ ги знае. Проблема на народа ми е покаяние, освобождение от духа на Антихриста и защита на всички сиромаси от нечестиви човеци, които нямат страх от Бога и които
не зачитат нищо човеците. И добра реколта, каза брат Христо, и за да има добра реколта, има дебел сняг. Това го забрави, брат, ето ме го каза. Кажи се. Аз съм Юлия от Плебец. Моля? Юлия от Плебеца. О, сестра Юлия, добре дошла. Честите на вас. Имате списъка тук. Ами искам да дам слава на Бога, че на 3 септември 2016 бях тук, взех Господна вечеря и когато пина глътката вино, казах: Господи, нека тая Твоя капка кръв ме изцели всички болести. И от тогава до днес аз не взимам лекарства нито за кръвно, нито за сърце, нито за депресия. Ходих на контролни прегледи и всички казват: ама какво е това сърце? То беше видоизменено от кръвното. Ни нищо няма, трябва. Слава на Бога! Пред Богата, понеже чак идвам тук, вече съм близо месец за децата, то е едното болното, другото. И на мъжа ми, на гроба, на брат ми, на родители. И час и половина бях там и плаках, и като дигнах едно кръвно, 204 на 110. Старите лекарства пих ваден, слава на Бога при тебе, като ми ти си жива при това кръв. Жива съм. Благодаря ти, Господи, бях за малко гледа, всичко мина. Не пия никакви лекарства. Слава на Бога, благодаря ти, Господи, слава на Бога. И ако може да се помоли за сестра Маргарита от Плевен, която е много бол. Месеца, като падна всичко и кръка, но не можа да отиде на операция, първо поради възраст 84, диабет и липса на средства и така. И те заради диабета сигурно не иска да я оперират. Да, но сега като е налегло е много отслабна, просто за кърта изчезна. Еми, слава Богу, че поне за кърта е изчезнала. Се молим за сестра Маргарита. Има ли друг някой да прослави Бога? Кажи, сестра Калинки. Аз се искам да благодаря на Бога, майка ми, вие се молихте тук да. Пъти и пък се смолихте на нужда. От миналата година тя беше с първо тум, рак на дебелото черво операция, после беше с разсейки в черния дроб. После, въпреки че аз бях против това химиотерапия и много се притеснявах, но сега е минала на скенер, най-големия този пет скенер, се казва, че няма следи. И кръвните и показатели са добри, така че благодаря на Бог и да се молим да не се появяват повече работи. Амин. Да се те опази Господ. Добре. Добра нощ. А, кажи, брат Пав. Ами, вчера получих голямо сковаване, така и това се движих. И запознава на Бога един съсед, ама евреи. И си слушаше там молитвите, нали, вярваш. И той си ми помогна. И така почувствах как Господ ми помага, така чрез Божия народ. Той с шапчета, с нас, си слуша на еврейски, има си да. Евреи, Библията вкъщи, всичко така. Вярваш човек. Но еврей, ми нищо. И Господ си не вземи в моят живот. А и друг, това с който тип брат а Петър се моли, да не съм сам, вече не съм сам, с жена съм, живота трябва да скоро да слушай, ми се покарва сватба. Слава на Бог! Да. Ами да се изправим! Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти за това слово, помогни ни, Господи, да бъдем от ония християни, които като малкото души в сърди с пълна сериозност са изпълнявали волята ти и така са били облечени в бели дрехи, да ходят бели дрехи пред теб. Защото вечността е много дълга. Господи, ние съжаляваме за всичко, с което съгрешихме до този момент. Ние сме човеци и всеки ден съгрешаваме.
с думи, с мисли и с дела и те молиме да опазиш ума ни и сърцата ни в нашия ум и в нашите сърца. Да няма други мисли, освен мислите на Божието Слово и Твоите мисли, Господи, защото оттам ни атакува лукавия. Ние те молим за всички тия брати и сестри, които вече са пленени в умовете им, да ги развърши, да ги освободиш от лъжливите видения, лъжливите вношения, лъжливите думи на дяволите и на демоните и да бъдат пуснати на свобода. А нас ни опази, когато сме на молитва, когато сме в църквата, да не ни разсейва и да не разсипа молитвите ни. Но Ти ни говори, Душе Святи, чрез Твоето Слово. Ти ни изобличавай, Душе Святи. Ти ни утешавай, Душе Святи. Ти ни изцерявай. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! Господи, ние те молиме за тия хора, които беха предложени устно или писменно. Смили се, Господи, за ангелчо и привлечи го към себе си и ти можеш да му намериш подходяща среда на вярващи хора, защото Твоето Слово казва: не се мамете, лошото общество разваля добрите нрави. Господи, молиме те също така, ето тук едно предложение има, да изпратиш нашето събрание повече съработници, които да се стараят да помагат в Божието дело на ония, които имат нужди, които са болни, които страдат, които имат и други нужди. Молиме те, Господи, за Красимира, помогни да спре пиенето и пушенето, защото съсипа живота си и да се обърне с цялото си сърце към живия Бог и ти ще й помогнеш. Милост, Господи, за Славчо, човек самотен и сиромах, болен в белия дроб. Молиме те, ти му бъди лекар и твоето милосърдие да го докосне. Прости и греховете му и излекувай напълно този човек. Молиме те, Господи, освободи сестра Мария от дух на страх. И пази я, Господи, ако е гонила духове на смърт или окултни духове от непокаяни човеци, сега да се покая съвършено. Милост за брат Николай, Господи, който отстави наркотици, цигари, алкохол, но сега, когато неговите колеги пушат, лукавия го кара и на него да му се пуши и да поиска и той да пуши. Направи така, Господи, че да се погнуси от цигарите. Ето, аз съм пушил, ти знаеш, но така ме освободи, Господи, че изобщо не ме интересуват никакви цигари. Направи така и с Николай. Освободи го от цигарите, от дима на цигарите. Съвършено, Господи, да не го интересуват цигарите. Господи, молиме те за този списък тук, който закъсняха малко. Ти ги знаеш всичките по-отделно. Ние те молиме да ги благословиш, да ги помилваш, да разрешиш техните проблеми. Господи, защото ти знаеш всичко, преди да бъдат написани, ти ги знаеш. Господи, смили се за Кънчо и майка му, укрепи здравето и силите им. Молиме те за Мариан в Ахелой, дигни го на крака. Благодарим ти за много добро подобрение, но и молиме за пълна победа.
Милост за Тодор, освободи мислите му и освободи главата му от всяко зло. Милост за Петя и цари окото и крака й. Милост за Стоян на сестра Таня, развържи го и освободи го. Милост за Яни, освободи го от депресията. Милост за Надежда, подари и детенце, Господи, благослови съпруга и Виктор. Милост за нас, кои деси в Германия, докосни се, доставите костите до гръбнака на деси и дай пълно изцеление. Милост за Валери и децата му в Германия. Милост за Методи и дъщерите му в САЩ. Милост за Георги и семейството му в САЩ. Милост за Николай и целият му дом в Германия. Милост за Румяна, Мишо, Тодор и Гери Жуар. Милост за Кристина, 3-годишно детенце, което е в критично състояние. Милост, Господи, за сестра Надка от Ловеч, освободи от депресията и да не стане мир и радост в душата й. Господи, помилвай сестра Пети и царищи, товидната жлеза, благослови Силвия, благослови Елия и царищи, товидната жлеза, молим те за Роси, Ганева и цари, щитовидната жлеза, милост за Калинка и за Йосиф от Балчик, милост за Йосиф и Хилда от Израел, милост за сестра Юлия, която си е допратил между нас. Господи, помилвай я и благослови, сили, здраве и дълъг живот ти дай. Милост за Антони и сестра Петка от Добрич. Милост за Кристина и Емилия, и двете са болни от шизофрения. Господи, смили се за тия млади и хубави момичета. Благослови майка им Теменушки и баща им Николай. Милост за Ана, сестра Рана, Ана, рак на дебелото черво. Молиме те за Ана и Роберт. Господи, ние ти благодарим, че Роберт говори от смърт в живот и цари черния му дроб. Смили се за майка му Ана. Молиме те за Таня и Стоян. Молиме те за Марио, за изцерение, Александър, за съпруга. За брат Тодор и цари черния му дроб. Милост за Кирил, Елена. Кирил и... За освобождение от хазарт, милост за сестра Мариола, Димитър и Иван. Моля те и за Стефана, Господи, цари от това биполярно разстройство. Милост за сестра Нина, за Иван и Кирил. Милост за Веселина, на 1 година и 3 месеца детенце, което не може да ходи, не може, лекарите прогнозират церебрална детска пареза. Изцери това дете, Господи. Милост за Адриана, болна от рак. Милост за Василена, защити я, Господи, преследва я някакъв мъж, тя го отбягва, заплашва я, че ще убие. Моля ти, защити и опази я. Милост за сестра Валерия, изцели я и освободи я от всякакъв контрол на лукавия. Милост за сестра Иванка и сина и Ради и брат му. Смили се за сестра Иванка, Господи, помилвай и докосни я. Мощен и силен си да върши днес чудеса и знамени и да възкресяваш мъртви. Милост за Захари, рак на дебелото черво. Милост за Ана, рак на гениталите. Милост за Ана, другата Ана, пак рак на дебелото черво. Милост за брат Станко и за църквата в Дупница,
милост за Хавина. Господи, ето тя беше тук, а сега е в Лондон и при първата молитва получи подобрение, но сега отново има проблем. Изцери гръбнака й. Милост за брат Йордан и за сестра Баска, подкрепи ги в страните им и цари ги. Милост за сестра Имела и цари я, Господи. Милост за сестра Сарка и цари я. Милост за сестра Кичка от Хасково, депресия и цари я, освободи я. Милост за сестра Ганка, укрепи здравето и силите и Господи, чуй молитвата ни за нейния внук Димитър. Освободи го от натрапчеви мисли. Молиме те за Валентин, който също има такива мисли. Освободи го от депресията. Молиме те за Теодора и Павел. Господи, помилвай ги, укрепи здравето и силите им. Смили се за тях, спомни си за майка им, Господи. Тя беше пример за подражание. Милост за сестра Русица и Йонка, промисли за квартира за тях. Милост за сестра Верка, Господи, освободи от високото кръвно налягане. Молим те за сестра Здравка от Божурище и цари слуха и зрението и болките в кръста, премахни. Милост за сестра Антоанета, освободи от диабета. Молим те за брат Тодор и цари го от диабета. Молиме те за брат Евгений и за съпруга. Молиме те за сестра Павлина, за съпруга, за Радостинка, за съпруг. Молиме те за Петър и Елмира, за защита от лукавите сили. Милост за брат Петър, освободи го от мултиплата склероза. Милост, Господи, за сестра Любомила, дай съвършено освобождение, цари на ума и волята й. Господи, смили се за Николай, Диана, Йоника, Христо, Ирина, благослови ги, пази ги, Господи, помагай. Милост за Розалия, Васил и Кристина, мир дай в този дом и спасение на този дом. Милост за сестра Цецка, Васил, Иво, Антоанет, пази ги от всяко зло, развържи Иво от алкохола и цигарите. Смили се за Димчо и промисли за новата му работа и опази го, ако това е капан за него. Ако ли не отваря и врати, да се утвърди в тая нова работа. Благослови Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, семейството им, не дели ни цели им дол. Милост за брат Пантелей, Теменушки и Христо, благослови ги с мир и радост и с съвършено здраве. Милост за брат Пламен, Нева, Веса, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануел, изцери малкия Кристин, Господи. Милост за Мария, Зарко, смили се за Радослав и освободи го от алкохола. Милост за сестра Ценка, промени сърцето на Емил. Милост за Мария, Кристабела и Диляна, освободия и цария. Милост за Георги, Теменушка, Павел, Петя и Ралица, Господи, благослови ги. Милост за Цецка и Николай, за Русица и Наташа, за Марта и Николай. Смили се за Николай на Марта, Господи, промени сърцето му. Слава да бъде името ти, алилуя! Господи, смили се и за тия хора. За майката на Антоанета.
За брат Георги! Шенай, благодари за двамата близнаци, които Господ им ги е подарил. За покаяние на моя дом и род, Станислав. За покаяние на моя дом и майка Александър. Милост за Вергиния. Господи, помогни им да си имат детенце. Милост за Маргарита, нормализирай кръвното и налягане. Смили се за тия хора. Господи, молиме Те за нашия народ. Вразумявай народа ни. Ето тия събития, тия студове са предупреждения. Ние Те молиме за ония, които мръзнат сега. Не допускай замръзнали в България да загинат или да им подрежат крайници. Мили си за това детенце, което е замръзнало краката му, Господи, възстанови кръчетата му да може да ходи и да тича. Благослови лекарите, които ще го оперират. Смили се за всеки един от нас и пази ни и помагай ни, ние Ти благодариме. За много голямия сняг, защото вярваме на народната приказка голям сняг, голям комат. За да бъде добра реколтата в България, благослови тая година. Благослови ни с мъдри управници и смирени управници, които да не се издигат в облаците, за да не падат. И да не лъжат народа, но да говорят истината. Опази България от външни и вътрешни врагове. Опази небето на България. Господи, както от човеци, така и от тъмни сили, опази църквите си в България. Благослови проповедници, свещеници, пастири, учители. Господи, благославяй целия ни народ. Сега Те молиме, Душе Святи, да минеш от човек на човек, от глава на глава и от сърце на сърце, със силата си. Изпълни ни със силата си, Душе Святи. Алилуя! Изпълвай ни с присъствието си. Изпълвай ни със силата си, за да може да устоиме и да ни отминеш всичко, що има да стане върху цялата Вселена. Молиме Ти сега, Душе Святи, със силата на изцелението, изцелявай и премахвай главоболия, изцелявай очи, изцелявай уши, изцелявай гърла, изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай кости и стави, изцелявай панкреаси, премахвай диабет, изцелявай и язви, колити и гастрити. Господи, изцелявай и душевни заболявания. Молиме Те, опази домовете ни да живеем в мир и спокойствие. Опази домовете ни от крадци и разбойници. Все отново Те молиме, Господи, този, който е вземал лаптопа на брат Георги, да го притиснеш до стената, да го притиснеш, да му говориш на сън в нощно видение, да върне лаптопа, за да не гори в вечния огън. Господи, притисни го и дай му сили да се покае и да върне откраднатото, защото така си заповядал, който се покае да върне откраднатото, слава да бъде на името Ти.
Благодарим и Ти, славим и Ти, и Те величаваме, Свята Тройца, един Бог в три лица. Милост, Господи, за сиромасите, за вдовиците, за сираците. Смили се, Господи, за ония, които са в утеснение. Милост, Господи, за жителите на Италия, които в това тежко студено време търпат, може би наказания, защото там този свещеник беше предупредил, че Италия ще бъде наказана за това, че приема еднополовите бракове. Помогни на управниците на Италия да се треснат, да се опомнят, да се събудят. Молиме те, помилвай ни като личности, като домове и като църкви в България. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушения, но избави нас от лукавия. Защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единороден, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина, Бог истина, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Твоето всичко е спасен, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от Небесата и се възплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек. И да радва за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погреба, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да се живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме и възславяме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядва ви на обещение, за обещаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живота в бъдеще. Амин. За дрех, Панчо моли. Господи, благодаря Ти за този, макар и хладен светоглед, от който сме се събрали в църквата пред Твоя човече. Свято лице и име. Ние вярваме, Исусе Христе, че Ти си тук посред нас и Ти виждаш всяко наше движение, Ти чуваш всяка наша дума и знаеш всяка наша мисъл. Ето тук има
дрехи на хора, които са пострадали от различни болести, които вярват, че поставяйки ги пред Твоя небесен престол, ще бъдат чути молитвите им и те ще бъдат изцерени. Някои са с повече, други са с по-малко вяра, но сигурно вярват. Аз те моля да погледнеш милостиво на техните болести. Амин. И да им помогнеш да се изцерят. Както и да ни изцериш и нас самите, болни и физически болести. Ние имаме нужда, Господи, от Твоята непрекъсната подкрепа. Амин. Защото се лутаме наляво и надясно, понякога изкривяваме пътя, но в края на краищата искаме да сме със Теб на Твоята сватбена вечеря. Благодарим Ти, че Ти с нас и непрекъснато ни подкрепяш и ни даваш увереност, че си с нас и ще бъдеш с нас завинаги до края на века. Знаем, че каквото попросим в Твое име и Твое, то е разрешено от Теб, ще се случи. Благодарим Ти, Господи, сила моя и прибежище мое. Знам, че Ти си единственият, който може да ни помогнеш и затова единствено и само влизаме пред Теб в църквата и желаем Твоето присъствие в живота си и в живота на нашите семейства. Подкрепи семействата на тези болни хора. Най-увереност, че техните родственици ще ти изцелят. Помогни и на всички наши родственици да се обърнат към Тебе с дух и истина. Които са болни, ги изцери. Които са немощни и обезверени, ги насърчи, за да се променят и да извикат към Тебе с пълна увереност, че ще бъдат подкрепени, чути и ще бъде изпълнени техните молитви. Благодаря Ти за всичко, Господи, от сега и до века. Амин. Молим Те, Господи, за сестра Маргарита от Плевен, която е на болнично легло. Укрепи силите и здравето им, цели крака й, укрепи крака й, Господи, и духа й усили да бъде духом силна пред Тебе. Благодарим Ти. Амин. Кое? Може ли да си мутно благодарим, че се забавихме? Кой не искаме, много силно? Да, наводете глави само. Господи, молим Те и за нашия брат Владимир, за брат Кирчо и за брат му на Владимир Кирил. Но за Владимир Те молим да го развържеш, да го освободиш и да стане мир и радост в душата му. Разпръснете се всички болестни и чисти духове от живота на нашия брат Владимир. Заменяме ми с дух на сила, любов, себевладение и себеконтрол. Амин. Брат Петре, ами мога ли да спра да има и за брата Руша? Крака не ме боли, рана няма, обаче остава само оросяване. А, оросяването да се подобри. Да. А и брата, заради него, той ще си каже, дама. Казвам, светил се с още вкъщи, че да го питам, що ще го болеше. Ама и сега не ме боли, боли, благодарим на Бога. За мен и за него. Слава Богу, един за други се молете. Значи,
за църквата. Къде беше това долу на юг към Сенке Димитров, къде беше? Дупница. Дупница. Това е днес на Кенна. Да. Виждам чел от цъкло на автобус и чистачката така нещо чисти. Ама е почели чисти или чисти, не мога да бъде. Чел от цъкло на автобус. Едно такова снежно, мрачно време. Има атаки между там в църквата, идват разни учители, пророци. Господ да даде сила на брат Танко да остава и да стои в истината и да не се колевае. Нали? Дошъл е някакъв направо директно ми казвам лъжи учител, който проповядвал там, че за братята и сестрите на Исус даже написал цяла книга. За всичките сестри и братята на Господ Исус Христос. Това е изпитание за пастирите. Ако ги пуснеш там да говорят и почва да говорят лъжи, няма да ги пускаш. Не знам какво означават чистачките, но това е да гледа чисто. Чистото е пълно Евангелие. Отстраняване на всяка крайна. Какво бръвчи ви? То. Той е. Давай едно там. Ами, ти каза на по едно време, Господи, благослови тия семейства, благослови. Да, един по един. И не мога да благословя хора, които непрекъснато са пред телевизора. И имат стихове такива, аз ги имам извадени. Приятелство в света е връжда против Бога. И защо ми го зовете Господи, Господи, а не слушай това, което ви казвам? И има още един стих, който в момента не мога да го кажа. Който люби това, което е в света, става враг на Бога, допомнете. Става враг на Бога. Какво люби плътският християнин? Не става просто, че е забранено. Ние живеем в този свят. Ние гледаме телевизия. Но, ако предпочиташ да отидеш на театър, на кино, на марш, на опера, и да седнеш пред телевизора и да не отидеш на църква, това е света. Предпочитание е дух към света. Това е положение. Но има едно нещо, за което апостол казва, апостол Павел, че сме се обленили, мързили на български казва. Мързили в неделя да отидем на църква. Обаче искам да ви кажа, че има поне в неделя има благовестие. Има там каква беше? Българска християнска телевизия. Християнска телевизия, където на последък говори брат Илия Милан. Търсете, не дейте в неделя да занимавате с политика, защото това занимават политиците и лъжат. И знаем, сега 25 години ни лъжат демокрация, не знам какво. И едни само се сменяват. Събират парите на народа и викат от до година, от юни месец, повишаваме пенсиите на пенсионерите и се ги повишават 25 години. И нема и да ги повишат. Нема шо да се заблуждават. И заставяте на страна, на тоя лъжец, на оня лъжец и почват да едни други да се карате християни и това е работа на духа на Антихриста. Оставете ги да си лъжат, да си говорят какво си искат. Неделя, ако нямате пак телевизор, имате Библия. Вземи Библията, прочети, виж там в календара има, и в евангелските календари, и в православния календар има неща, които се четат в този ден. Прочетете го, молете се, за да не отпаднем от вярата.
Иначе света се ни глътне. Това е истина. Света привлича хората, особено младите, ще отидат на дискотека, ще се скарат там, се напият и после е олен. Давай натам. За Красимира, която иска да се откаже от алкохола и цигарите, виждам една глава кучешка, обаче очите му някак са следли надолу, като обърнати са очите. Ами демон е това, и цигарите, и алкохола, това са демони. Трябва да бъде развързана. Така, за Николай, който иска да се откаже от цигарите, един... Той се е отказал, ама се го изкушава. Един сатър за месо се е надигнал, така за Николай. Отрежи цигарите, отрежи ги, свърли ги от дома си, не се докосвай до тях. Бъди твърд. Той няма вкъщи, той няма. За тази жена... Той няма, аз знам. Аз знам, поне съм ги отказал и дявол е много хитър. Сутринта, като отида на работа, когато не пуша, идва директора или главния инженер и вади цигара и ми дава. И аз тогава не пуша, отказа. Абе, как аз не знам, че пуша, ти ми излагаш сега, бе. Взимай цигара. И аз се запали, после я фърля. И после, некои от тех минава по край мен и вика, Петре, дай една цигара. Нарочно, за да ме държи, е така. Много добре го разбирам. Отсичаш ги, отсичаш ги колегите, не пуша край, до тук съм. Бог да му даде сили. За тази жена, която има проблеми с стави кости или там в Германия, виждам едно пиано. Кое? Пиано. Да почне да свири на пиано, не знам. Не знам, само пиано се вижда, никой не седи, не свири. Самото пиано, отворено, вижда се клавиатурата. Не да знам, при това ръкомахане по пианото може да се движи и да като гимнастика. За Юлия, която е била между нас... Ето я. Тук виждам един самолет, който се насочва към земята, обаче някак пикира, не точно да катне, ами не знам. Дали е застрашен от катастрофа, нямам представа. Ами, не знам, да не се е издигнала много високо сестра Юлия и трябва да се приземи. Да се смири. Нещо, да не си помисля нещо много високо. Не си. Всеки ден искам. Не бой се. За Валерия, на която ти се упражнява контрол, виждам една състезателна кола. Състезателна кола трябва да се пребори и да изпревари, нали казва апостола, какво правят там на стадиона? Тия, които се състезават, от всичко се въздържа. Така и Валерия да се въздържа от всичко, за да може да победи. За Петър, който е с мултиплена склероза, брат Петърчо, го виждам да изкачва една стръмна скала. Алпини? Почти е стигнал върта на скалата. Кажи му, че става алпини. За Димчо, за новата му работа, виждам един щъркел, който тръгва да каца. Разперил е крила, ама тръгва да каца. И значи това ще е гнездо там. За близнаците виждам нарциси, цветя, новородените близнаци. Близнаците ще бъдат цветя за родителите. Детенцето са замръзналите кръчета. Значи виждам една жена облечена в бели дрехи, с така шапка на главата, само лицето й се вижда. И отзад на гърба има разперени крила, нещо като ангел, ама... Ами язо, това е ангел, някой лекар, пазител, като гриж за нея.
Господ да спаси кръчетата на това дете. Молете се за него, брати. За сиромасите, вдовиците и сираците гори огън, макар не голям, но гори. Има къде да се стоплат малко. За Италия и нейното фалшиво законодателство ще има още изпитания. И за Владимир, който е болен, има проблеми. Виждам един едномоторен самолет, на който се с перка, с турбовисло двигател, но се стартира двигател, явно ще излита. Да се засили молитвата за Владимир. Е, и за брат му. Брат му добре ли? Не, не е добре. Още по-зле. А? Още по-зле. Държи се пак за... Не, не. Да, по-зле става. Не е добре, не е добре. Не е добре. И Кирил. Ами, добре, какво стана? Много рано завършихме. Ама, нали правиме по-рано да си ходим, защото е студено. Ако някой има да каже нещо, или ние ще се молим тук за някои хора, или да се молим за някои с по-особени проблеми, или иска да сподели нещо, или е сънувал сън, или е видял видение. Имате думата да споделите, за мое ни други да се насърчаваме. Нали? Не се притеснявайте. Брат. За Николай, има един стих, който са противете ли си, той ще бяга от вас. Противете му. Дух на никотин. Махай се. Аз ти се противя в името на Исус. Никотин. Никотин, махай се от мен. Аз ти се противя, не те искам. Така, няма никой, всичко не е ясно. Абе, питайте, ако искате нещо и по въпроса, и по... Кажи си, аз трябва. Аз съм от преди 200 седмици, един сън, ти каза... Да, кажи, кажи, кажи. Това въпроса за мен и за един друг човек. Сънувам един мъж, нали? Така на улица ли беше вече лепом, аз съм си го записала. И го виждам как се е такава катушка, ама едвам ходи и едното му око беше ударено. Ударено, ранено окото му. И този човек казва, пребихаме, пребихаме. И значи някой го е бил много и едвам ходи. И аз разбирам в съня, че тези, които са били него, искат и мене да бият, не само да ме бият, но и да ме убият за това, че аз съм говорила на хората за Господ. И това беше съня. И сега не знам какво означава това. Ами не бой се, продължай да говориш на хората за Господ, а пък и да понесеме малко укори, това може би са укори върху този човек. Това е угодно, казва апостол Павел, малко да бъдеме, да понесеме някакви укори, както Исус беше изложил. Писанието казва, страните си, лицето си на заплюване. Знаете, нали? И бъдете сигурни, че опитате ли се да благовествате, ще има реакция. От другата страна ще има реакция, но блаженни сте. Някои се страхуват да благовестват, защото може да предизвикат атеистите да почнат да хулят. Не се страхуйте. Те, такива хора мислят, ето аз станах причина те да хулят Божието име, значи аз съм виновен. Не си виновен. Апостол Павел казва, от техна страна се хули, а от ваша се прославя. Това е истината. От техна ще се хули, но от ваша ще се прославя. А Господ знае как да защити своите си.
Той знае как да излезе. Независимо от това, че може и вас да ви кулат, няма страшно. Не сте се противили до кръв. Не сте се противили. Апостола, знаете, три пъти по 40 тоя ги везена. Бой. Заради благовестие. И блажени са тия, които са страдали заради името. Друг, има ли нещо да каже некој? А, Ради, кажи. Аз искам да питам, не няма да имам време после една тази събира да питам. Майка се едно преди тръчен преди една един сън, че стоеше на брега и в среща на не било море, вода е имало, един кораб във водата. Този кораб е потъвал и тя обрега с някой друг там, се опитва да надърпат с едно въже кораба на сушата, да не потъни в... Да го се издават. В водата, да. От Бога не знам, какво значи. Ами това може да е някаква църква, която потъва. Кораба е църква. Някаква църква, която потъва. А тя се моли за тая църква, Господ да я закрепи, да не потъне. И това може да сме ние. Може да потъваме. И да се издавиме в океана. Но морето и океана, това е света. Тя дърпа църква, която е светска църква, която иска да вкара света в... Или тя да отиде в света, или света да влезе в църквата. Т.е. да влезе водата на света вътре и тази църква ще потъне. Това, което говорихме, с какво света влиза в църквата, какво обичат хората от света, обичат развлеченията. Какво обичат? Пиене, ядене, танци, театри, опери, балети, всичко това на света им харесва. Не, че ние не имаме право да отиваме на балет. Може, но какво предпочитаме, нали? Това говорим. Ако предпочиташ да отидеш на театър вместо на църква, ако предпочиташ всеки ден да си измисляш нещо светско, света ще завладе. Рано или късно ще завладе. Едни ги завладяват с мачове, други с концерти, други с... И забравят църквата. И църквите са празни. И какво става? Това, което един дърводелец имахме в завода, който каза на директора: шефе, забелязвам, че където църквите са празни, там затворите са препълнени. Където църквите са празни, болниците са пълни. А аз това го знам от опит, защото преди доста години, още по време на комунизма беше, пътувах на Нова година сутринта с един рейс, който не знам откъде съм го вземал, но рейса беше за Герман, петица ли, какво беше там, шестица. И говоря с една жена възрастна и я питам: от Нова година от празнуване ли идеш, откъде идеш? Ама то през дена на Нова година. И тя вика: идвам от болницата. На Нова година, преди много години, бех в болница. Правиха ми операция от апандисит. И бех в болницата сама с персонала, дежурния персонал. Сама. Сега отидох в болницата. По коридорите легла. Болницата е препълнена. Пълна! А тогава бех сама. Ето тя, не вярвам, че ме лъжи. Казаха ми, като разказах това на едни пак възрастни хора, те вече са покойници, и те ми казаха: в град Елена имаше болница. И там един човечец нещо боледувал от ромите,
обаче го изцерили. И докторите му викали, а ве седи тука, ние ще пишем, че си болен, ще те раниме, вика, ще те поеме, седи в болницата, защото иначе трябва да ще затворят болницата и ние ще останем без работа. Разбирате ли какво е било в Елена? Нема болни хора. Защо? Защото църквите в Елена са били препълнени. По това време, аз когато съм бил дете, църквата в Долно Камарци беше претъпкана отгоре на балкона младежите, отляво жените, отдясно мъжете, точно както е по Евангелието, както е реда. Пълно с народ. А сега отивам на Велики четвъртък, бех на село и викам, чакай да отида в Православната църква, да видя някои хора от селото там, някои набори и така нататък. И като влизам в църквата, свещеника вика, Петре, слава на Бога, че ще има служба. Защо бе? Защото няма ни един човек. А ти вика, ще те помоля да биеш камбаната. Като прочета първото Евангелие, ще удариш един път. Като прочета второто Евангелие, два пъти. И така до 12-та част от Евангелията ще прочета 12, а ти само ще дрънкаш камбана. Нито един човек, чувате ли? Е, какво искате от този народ? Какво искате? Пълни болници и пълни затвори. Това е положението. Това е на Велики четвърт да нема един човек там. Ако беха ми казали някой, ако беха ми говорили, нямаше да повярвам. Ще кажа, айде сега, чак пък, нема ни. И чак към края вече свършва службата, дойдоха някакво пияни жени. Чувате ли какво ми говори? Пияни жени. И ми питат, Петре, абе, кой е умрел да биеш камбаната? А викам, то не се би камбаната за умрело нощно време. Ви имате ли акълги? Е, това е положение. Казвам ви го не за да се радвам, а да скърбим за този народ. Дай Боже, новия президент да си изпълни обещанието. Да въведе вероучение в училищата. Той сам не може, но да нареди, да прави, направи усилия там децата да учат. Немало учебници. Как да не има, бе? Новия завет не е ли учебник? Новия завет не е ли учебник? Взимаш един нов завет и почваш. Матея 1, Матея 2 глава и така нататък. И добре, да се изправим и да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовите ни, с народа ни, с управниците ни, с църквите ни, с църквата на Господ Иисус Христос в София, цяла България и в целия свят, от сега и до века. Амин.